Кажи си, следващия път ще спечелиш ваучер. Обещавам. Искате ли да играете на една игра? Ако изгубиш, носиш тези токчета, ако спечелиш, и подаряваме ваучер. Добре. Айде. Първо ми отговори на тези въпроси, той докато не чува. Кой ти е любимият цвят? Черно. Добре. Кое ти е любимото животно? Куче. А любимата марка? Найк. Окей. Давай. Елате сега, господине, вас да ви изпитаме колко добре познавате приятелката си. Застанете един до друг. Знаете ли кой е любимият цвят? Да, черно. Така ли? Да. Добре. А любимото животно? Куче. Позна. Така. И сега последен въпрос, решаващ. Коя е любимата марка? Гучи. Не. Твърдо не. Ами не, Гучи. Сега ще носите токчета. Добре, как да ги сложиш? Не знам. Вие кой номер обувки носите? 46. Еми, тия са 40. Ама помогни ми малко, да аз не знам как се Балерина капучино. Къде да заявим, хайди. Ох. Кажи си, следващия път ще спечелиш ваучер. Обещавам. Ти имай късмете да ни го направиш.